Хей, здравейте, готини хора! Днес ще е малко по-различно видеото. Няма да е поредното статично видео, а ще е видео, в което ще ви покажа метрата на Берлин. Малко част от това, което са подземните влакови метра, които се наричат U-Bahn, S-Bahn. Ще видим какъв друг транспорт ще ви покажа, как изглеждат самите станции, за да си имате някаква представа. Защото преди 15 години бях пътувал в метрото на Мюнхен, после метрото на Франкфурт. Дойдох тук в Берлин, пътувах в метрото на Берлин и чак след това пътувах в метрото на София и бях вау! Метрото на София е много различно. Затова искам да ви покажа част от метрото на Берлин, как изглежда като цяло, за да няма такова момента на вау. Надявам се да ви хареса клипа, сега ще ви показвам нещата. Днес буквално искам да повозя на линиите, които са в Берлин. Не на тези. Тук виждаме една доста интересна спирка на U-Bahn, която спокойно може да каже човек, че е в България, защото тези шарки са точно като българската шевица, която май не само българска, е разпространена в целия славянски свят. И не само. Тук захождаме към метростанция Берлин-Лихтенберг, една от основните метростанции в града. Виждаме какъв е интериора. Плочки, жълти, с различни нюанси на жълтото. Самите коридори не са много високи в този случай. Самата метростанция разполага с ескалатори и асансьори, които за съжаление често се случват да не работят. След слизане от ескалатора попадаме в нов коридор, който води към линията на S-Bahn, а слизане още едно ниво надолу стигаме до U-Bahn. В този случай на U-Bahn стигаме до машинката, която е за купуване на билетчета. Самите менюта са горе-долу лесни за разбиране. Зоните А, Б на Берлин означава А е центъра, Б е широк център, а зоната С е покрайнините на града. Съответно има различни опции, които са избрани за какви билети искате. Първо може да искате 4 билета за различни пътувания, билет за 7 дена, за 1 ден, за 24 часа, месечни карти, билети, които се ползват между 9 часа сутринта до 9 часа вечерта или от 10 часа до 10 часа вечерта. На тези машини може да се плаща с карта или на някои от тях може да се плаща и с пари в брой. А самите билети трябва да се цъкат на тези машинки, които са в началото на всяка една станция. Ако не се цъкнете билета на тази машинка, която да щампова време и място, ще бъдете глобени с актуалната глоба, мисля, че е 60 евро. При 3 глоби от 60 евро, които не ги плащате, може да отидете малко на топло, ако са по една и съща линия. Но мисля, че това го спрях. Може да чуете как се чува типичното движение на метрото, как се чуват самите хора вътре.
това е една от другите популярни станции, Франкфурт Алея. Тя среща доста линии на метра и U-бани. Самата метростанция е доста пренаселена, защото има търговски центрови, доста към центъра е, потока от хората е наистина страшен. За да минеш от частта на U-бан към частта на S-бан, които са различните влакови линии, има така едно излизане навънка, ходене малко като овце, което отнема може би 2-3 минути и тук от тази част от този заход има само стълби, което е така малко кофти. Мисля, че на тази станция по-нататък имаше асансьор на друг заход, но не съм сигурен. Което е доста кофти. Когато няма асансьор, хора примерно с... ето тук се вижда асансьор. Но реално има доста метростанции, където нямат асансьор или асансьор е развален. Ето е доста кофти. В източната част на Берлин, там комунягите са направили самите заходи за метрата като рампови съоръжения, които не ти трябва ток, не ти трябва нищо, само желание да ходиш. Докато в западната част всичко е направено с асансьори и сега в съвременните асансьори много често са опикани, отстрани и не работят. Ето да чуете какви са тепичните звуци на идващ влак. Във всеки един вагон има информационни табла и карти на това къде се намирате, на къде може да пътувате, така че да се ориентирате, ако нямате телефон или уста. А ето каква е гледката от вагоните, когато се пътува на това нещо наречено S-бан, което е над земята. Берлинският транспорт. Това обхваща берлинско метро, което се разделя на S-бан и U-бан. Също трамваи и автобуси. U-баните са тези метра, които се движат под земята предимно. А S-баните са бързите влакове, които се движат над земята. Метрото на Берлин е открито през 1902 година. С времето станциите на метрото са разширени до 175, а общата дължина на метрата е 155.4 км. За берлинския транспорт се използват 1272 превозни средства, а самите метра се задвижват от 750 волта ток. Тук пристигаме на една станция, която е доста голяма. Това е Осткройц, която обединява, може би, една от многото линии на града. Ето тук също виждаме какви различни гледки има. Покрай линиите има малки къщички, които са така наречените гартени, които все още не съм говорил за тях в моя канал. Вижда се колко е шарен Берлин с разни драсканици от ентусиасти, стари сгради, нови сгради, общо шарени от всякъде, строежи има. Компанията, която управлява метрата в Берлин, се казва BVG и тя записва рекорд за посещения през 2019 година с около 596 милиона посещения. През 2018 година числото е било 583 милиона посещения. Под посещения разбирайте пътнически пътувания. По време на пандемията броя на пътуванията са били намалени до 359 милиона. Берлинското метро поддържа измерено по отношение на дължината на маршрута и броя на станциите най-голямата мрежа на метра в немско говорящите региони. Ето още няколко интересни факта от историята. Първата подземна железница в Берлин е построена през 1895 година, която е свързващ тунел между две фабрики на АЕГ. По-късно фирмата Siemens надделява с по-евтин модел за строителство на тунел. През 1902 година в Берлин започва да функционира първото електрическо метро за обществен транспорт. Само за сравнение, първото обществено метро в Хамбург започва през 1912 година, в Мюнхен 1971 година, Нюрнберг 1972 година.
една от моите любими, слагам го в кавички, любими станции. Това е станцията Шоневайде. По принцип, не ми е кой знае какъв проблем тази станция, но когато си ходех последно в България, си ходех с моето дете, което тогава беше буквално беби на година и нещо. И носех аз детска количка, детска легло, детски неща, 1000 тона неща по куци. И по тези хубави стълби трябваше да слезам аз с всички тези неща, нали, с него детето. Беше голямо така забавление, да кажем. Тези стълби не са малко. И проблема е, че за да се прехвърлиш от едната линия към другата, слизаш първо по тези едните стълби, после трябва да се качиш по следващите стълби. На единия път имаше кой да ми помогне, но на единия път нямаше как да ми помогне и беше ужас, буквално ужас, защото няма работещи асансьори в това направление, което е ужасно неприятно. Иначе като спирка, не кой знае какво лошо. Сега последно време я обновяват с нови покриви, което да, изглежда доста по-приятно. Продължаваме да пътуваме и виждаме отстрани гледките. Така, офис сгради, еднотипни, но също така и виждаме и зеления, разни дървета. Не ги срам да вземат да ги секат всичките. Да видят пример от България как секат всички дървета. Тук трябва да ги секат те. По време на час пик линиите работят на всеки 4 до 5 минути, а в ненатовареното време между 5 и 10 минути. Освен това, от 2003 година има нощна линия на някои от метрата, което върви на 15 минути. Мрежата на метрото в Берлин е с дължина около 155.4 км и е с 175 метростанции. Линия U7 е с най-голяма дължина 32 км. Това е най-дългата железопътна линия в Германия, която минава изцяло в тунел. Подобно на мрежата на Лондон и тази на Ню Йорк, берлинското метро има две големини на влаковете – голям и малък. Вагоните се различават от това, че малките са широки 2,30 м, а големите са 2,65 м. Връщаме се отново на станцията Франкфуртер алея. Както казах, тя е една от много така централните и основните. И за да направим трансфера от S-Bahn линията към U-Bahn линията, пак трябва да идем това разстояние, което е пешеходното. Тук срещаме различни хора, различни музиканти. Отстрани магазинчета, които миришат на печено, пържено и всяко. Също тук може да срещне, нали, цвета на нацията, всякакви хора. През 90-те години на миналия век местният транспорт на Берлин е проектиран така, че да бъде достъпен без бариери. Тоест, всеки, който има нужда да се качи на метро, без значение дали с инвалидна количка или с бутащ детска количка, да може да го направи. Ето няколко инцидентите, които са случвали с метрото в Берлин. Общо взето са доста малко инцидентите, които е имал с метрото и може да се каже, че е едно от най-безопасните транспорти. Най-тежкият инцидент до сега се е случил на 26 септември 1908 година. Машинистът на моториста е пропуснал сигнал за спиране, което е довело до забиване на влака от страни на друг влак. Загиват 18 души, а 21 от тях биват тежко ранени. Това е най-централната спирка, Александър плац. Така изглежда най-известната и централна спирка. Ако сравним тази спирка, Александър плац, която е на топ център на Берлин, под телевизионната кула, която е най-големия символ и най-известната сграда в Берлин, това изглежда като нещо супер ретро. Просто самите цветове, самите плочки, самата организация на цялата спирка е такава малко ретро. И да, в самата спирка има доста качване на стълби, доста коридори. Честно казано, аз съм посещавал тази метростанция няколко хиляди пъти, може би, така се каже. И всеки път ми е трудно да определя откъде точно се минава. Друг аспект е, че не винаги хората с детски колички и инвалидни и всякакви колички не могат да се справят лесно с точно тази спирка, защото не е лесно.
Ето така изглежда и изхода към самия център. Тук виждаме пак някакви ремонти в централната част или някакви подготвят някакви тържества или някакви глупости. Ако искате да видите нещо по-интересно за самия център и сградите покрай свързани с центъра, може да гледате филма, който е за Берлин, който съм го качил края на 2023 година. От скоро време вкараха тези табла, които са информативни за кои линии са следващи, които ще пристигнат и кои ще пътуват. До преди 2-3 години изобщо и нямаше такива информационни неща. Всичко беше просто написано някъде и някой сам всеки да си преценя кое кога ще дойде. Друго интересно нещо е, че Берлинската железница, берлинският транспорт предлага мерчендайз. Предлагат различни плюшени играчки, чанти, гащи, женски и мъжки гащи, наричани под името прашки и гащи, боксерки по-скоро. Ако беше като българските железници, бавни и закъснящи с много, може да има слогана "Носете нашите гащи и свършвайте бавно", но немските са малко по-топ. Тук отиваме на новите метростанции, които са Ротес Ратхаус, което е червеното кметство на български казано. Тази станция е една от няколкото нови, изглежда доста по-съвременно и може би леко да се доближи към кича, който е в България, така да кажем. В България наистина станциите са определено много кичозни и много така, как да го кажем, шарно изглеждащи. Това е другата Unter der Linde, станцията, която също е нова. Та също е доста така сдържано направена. Има си търговска част, където има различни магазинчета за продаване на всякакви храни и неща. Следващата станция е Музеум Инзел, също е нова. Самият таван е направен с звезди. Самият таван се носи под звездите, доста така приятно изглежда. Тук също виждаме едно тунелче, което свързва две линии на метрото. Това също е ново, отскоро направено. Така, лъскави части, приятно изглежда, но първо в София съм виждал много по-модерни. При положение, че съм ходил в Дубай, също съм доста по-впечатлен от другите места. Малко да изоставим самия транспорт, тук да ви покажа колко струва паркирането на един автомобил някъде в централната част. Това е до българското посолство. Ще ви струва 4 евро на час, ако искате да си паркирате автомобила. Или за 15 минути ще ви струва 1 евро. 3 минути 20 цента. Както казва, 3 минути, само да попитам, 20 цента. Ето така изглеждат малко по-старите мотриси на метрото. Никой не мисля, че си представя някакви уръфани. Всички са добре бодисани, защото те редовно ги шарят с спрейлови и после ги пребодисват. А ето как изглежда един типичен тротуар. Сега се прехвърляме малко към другия транспорт, а именно бусовите. Това се намира в квартал Мите, наблизо до самото българско посолство, до там Сони център. Ако гледате филма, който съм направил за Берлин, ще може да ги видите тези части. Самата спирка, тук където чакаме, не е нищо особено, просто е само някаква спирка, но може да се насладим на самите високи сгради. Особено като е 35 градуса, е голямо наслаждане. Така, интересното за автобусите е, че хората тук не са като овцети, тези, които влизат да застават на вратите да пречат на тези, които слизат, а точно обратната. Тези, които ще влизат, просто застават отстрани на вратите, за да могат да се качат, след като тези, които слизат, слезат. Съвсем просто е, но забелязах, че в София, примерно, не се прави така, защото някои май мислят като овцети, че само те имат право да се качат, пък те, които слизат, те да се оправят. Тук може да отчитате каква е обстановката в един бус, автобус, как звучи.
Съответно, доста голяма част от автобусите са доста претъпкани, а за да слезеш от автобус или автобуса да спре на следващата спирка, трябва да се натисне бутон стоп. Ако не натиснеш този бутон и никой не е натиснал този бутон, автобуса най-вероятно ще подмине спирката, която следва. Това просто трябва да се знае. Тук сме вече на зоологическата градина. Станцията също е една от старите станции на Берлин. Нищо крещящо, нищо бих казал даже модерно, но важното е всичко да функционира. Ето как изглежда самата станция зоологическа градина. Има изрисувани животни, пак бих я определил като не кой знае какво. Едно от основните неща на всички метростанции в Берлин е, че трябва да имаш добра ориентация и да искаш или да можеш, или да имаш желание да ходиш по много, по стълби, да се блъскаш с хора. Не буквално да се блъскаш, защото не е окей да се блъскаш с хората, но така да се каже, да, пренаселено е навсякъде. Цялото това нещо е за Берлин. Сега, ако си в някой малко градче, където има 2 линии на метро или там някакъв транспорт, определено мисля, че е много по-спокойно, много по-малко хора, много по-чисто, но Берлин е така. 25% чужденци. Как да я градат? И тук с малко тичане към един от следващите транспорти, а именно нещо наречено Штрасебан, което може да се каже също и трамвай, или по-скоро се казва трамвай. Тя трамвай винаги е гъчканица, човек до човек, почти няма места за седане, а тук отстрани виждаме човека как с стотинки си купува билет. Поне последно, когато съм пътувал с тези трамваи, няма опция да плаща с хартиени пари или с карта. Но възможно е скоро и това да бъде добавено или направо с дигитални пари да се плаща. Въпреки че са много препълнени самите трамваи, аз доста ги харесвам, защото може да се любуваш на самия град. Но съм попадал и доста кофти ситуации в тези трамваи, примерно като задръствания, някои като са блъсни на трамвайните линии. Трамвай някак да ги заобиколи. Много рядко се случва, примерно, шофьора да отвори вратите и да каже на пътниците да слизат. Седял съм примерно 1 час в горещ трамвай с още 200 човека вътре, всичките потни. Има и случаи на дрогирани хора, които да пушат вътре в трамвая. Само един път ми се е случвало, но да. Ето няколко инцидентите, които са случвали с метрото в Берлин. Друг тежък инцидент става на 30 юни 1965 година по маршрут, който се наричал тогава G. Днес е U9. Това е маршрута към зоологическата градина. Влака се е бил повредил и спирачките били отказали. Това довело до спиране на сигнала от някакво реле към сигналната кутия, която е към подстанцията. Механика, който е отговарял по това време, е извършвал някакви действия, но съответно е направил грешка. Грешката се описва в това, че е направил незаконно повторно натискане на някакво реле, което довежда до сигнал, който кара влака не да спре, а да продължи да кара с пълна скорост, като е достигнал до 70 км в час, след което на завой влака се блъска в нещо. В този инцидент загива един пътник, а 97 са били ранени. Механика, който е виновен за причиняване на този инцидент, е бил осъден да плати 600 000 марки. Цената, приравнена към днешните пари, е 1,43 милиона евро. А ето така преминава една проверка на билет в метрото или като цяло. Само се показва самия билет, човека отчита, че всичко е наред и така. Иначе човека ще те помоли да слезеш на следващата спирка, да се дадеш личните документи и глобата ще е около 60 евро. Може да е повече вече, не знам, когато гледате клипа. Следващия инцидент е през 1989 година. Влак се блъска в друг спрял влак, защото релсите били хлъзгави поради загуба на масло от преден влак. 10 души са били ранени. Друг инцидент с големи материални щети се случва на 25 март 2003 година, когато два влака се сблъскват. Поради строителни работи по линията, през блъсъка двата влака са били толкова силно повредени, че трябвало да бъдат бракувани. Ще да забравя да ви покажа как изглеждат всъщност самите линии
и какъв е достъпа от самите спирки. Без прегради, без нищо. Примерно, когато отидах в Дубай, там всичките спирки бяха с прегради, както ги направиха, мисля, че и в София. В Германия, или по-скоро Берлин, такива с прегради няма. Свободно самоубийци или някой случайно бъснат пада на линии. Това е положението. И един от транспорти, които най-много обичам, а именно с колело, чиста работа, качва се, караш, вози се. Не винаги е удобно с колелото, но е до някъде приятно. Не зависиш от паркоместа, не зависиш от някакви други обстоятелства, стига гумите да са ти здрави и краката и да въртиш. Така е. Това беше за транспорта в Берлин. Надявам се да ви е харесал, да го споделите с приятели и така. Бъдете живи, здрави, чао и до следващия клип.